настояваме за отмяна на този акт на министъра. Това е и молбата пред административния съд и продължаване на процедурата по оценка за въздействие на околната среда. Става въпрос за интерес на орнитолозите, за едни птички, така наречения дърдавец. Става въпрос за червеногърбата сврачка. И колкото и да са значими тези редки видове, включени в различни книги, интересите на хората, на развитието на региона и в крайна сметка екологичен интерес по опазване на природата е много по-важен. Човек трябва доста да няма представа за действителността, ще се изразя по-меко, за да не разбира, че когато се направи тунел 6 км, това е много, с много по-малко въздействие върху околната среда, отколкото път, който и в момента минава през билото на планината, път, по който се отделят емисии от моторните превозни средства, и при този вариант човешкото въздействие е много по-голямо. В жалбата не съм споменал, че при изграждането на обхода на Берковица, едно трасе, което всички познавате, то е изградено в същата защитена зона. Въздействието е същото. Включително в плана на страница 43, ако ме не лъжи паметта, се казва, че там на 20 декара от популацията на дърдавеца има една двойка или един мъжки. Това са критериите на орнитолозите. Също така в плана е предвидено изграждане на пречиствателна станция на 55 декара, 5,5 хектара. И при оценката в плана за въздействие, на който се позовават за да спрат тунела, е казано ясно, че това няма да попречи по никакъв начин на защитената зона. Срокът тече от 1 юни 14-дневен за внасяне в административния съд. Жалбата, която съм подготвил, освен аз ще ангажирам масово граждани да се включат в нея, за да се покаже, че наистина хората от Видинско, Монтанско, настояват категорично за изграждането на този проект. Има и още една причина за такава реакция. Не искам това да се превръща в тема на предизборната кампания. И затова призовавам всички водачи на листи, всички кандидати за изборите, които започват кампанията, за които започва след няколко дни, да се присъединят, независимо дали ще се подпишат или да подкрепят в свои изявления отмяната на тази заповед на министъра, да настояват за едно бързо развитие на проекта тунел Петрохан. Държавата трябва да има готовност за този проект и да започне да търси съответните инвеститори. Пак обръщам внимание. Става въпрос за нещо, което е необходимо и икономически изгодно и ще намали въздействието върху околната среда в тази част на Стара планина.